Здравствуйте, я сам Кристиан. Я сам Кристина. Я сам Ради. Я сам Диду. Я сам Кристина. Я сам Яна. И сте? Сестри. Ние сме млади хора, които са се събрали около идеята за опазване на природата. Всички се интересуваме от природна защита. Искаме да си направим младежка мрежа в България, да съберем и други такива хора, които се интересуват от такива дейности. Да се включат, дори да не се обърнат към нас, те сами да бъдат по-отговорни и активно да действат за промяна на средата. Темите, по които работим, са храна и земеделие, добивни индустрии, нулеви отпадъци. Обичам да се грижа за природата и да помогна някакси хората да мислят по-еко и да се замислят за по-сериозните проблеми, по-голям аспект. Но днес сме се събрали по темата нулеви отпадъци. Хората са събрали своите отпадъци от еднократни изделия и са вдъхнали нов живот, като са сътворили различни бижута, скулптури, питова техника, като маси, лампи. Страшно много неща, повечето от които се опитвам да ми доставят удоволствие. И изложбата е част от това. Част от тези неща. В момента съм нещо като актьор на свободна практика. И в свободното време обичам да правя креативни готини неща. Готини работи. От всякакви неща. Да, следим активностите на земята. Аз още преди около 5 месеца имах идея да направя скулптура от буклук, но си мислих, окей, аз ще я направя, но искам да я видят хора, искам тя да казва нещо в крайна сметка и после видях конкурса и реших, че е идеалното място за нея. Аз съм Иляна Стоилова. Аз съм Изабела Маркова и ние сме част от Ателие Трион. Да, само една ни липсва. Даня Михайлова сега. Идеята беше да покажем как пластмасата и всичките отпадъци влияят на околната среда, както на животните, така и на растенията. И тя представлява едно отрязана част от дърво, в която пластмасата вече е завзела по-голямата й част. И това е нашия начин да покажем как, когато се изхвърлят нещата, те винаги по някакъв начин влияят на всичко. И на растенията, и на животните, и на почвата. И отпадъците попадат в почвата, подпочвените води и ръките. И по този начин в растежа на растенията се получават всякакви аномалии. Да. Мене лично ми харесва да ползвам всичко. Просто много ми е интересно да видя два материала, които по принцип двата заедно няма как да станат, но в крайна сметка става някаква симбиоза между тях и те създават нещо, което в първи момент човек го поглежда и се чуди какво е това. Харесва ми да експериментирам с материали, които не са арт материали. Харесва ми с буклуци най-вече да работя, просто заради самото предизвикателство. Работиме, главно сме работили до сега точно с или използвани вече неща, счупени, които поправяме, или втора употреба, общото дървен материал, който пак преработваме. И общото винаги гледаме да работиме с материали, които да им дадем втори живот по някакъв начин. Идеята ни е тези скулптури за да и произведения да не отидат отново на буклука, където са били, да бъдат продадени благотворително, за да могат хората да подпомогнат кампанията на ЗА Земята за прочистване на високопланински защитени територии. Това е кампания, която се провежда 99-та година и се финансира с цяло дарения на този момент и ние искаме също да помогнем с нашето събитие. Това, което ни обединява, е желанието ни да се грижим за околната среда, да живеем здравословно, доколкото е възможно, и хората около нас също да живеят здравословно.